пак грана ни за две и тъкмо в миналия епизод точно накрая казвах, че ако можеш да фърляме цветя, щяхме да го качим на парапета като на цветница. И сега Даница му учи да цели, той насочва това, изстреля и нищо не прави. Кого е това? Кое бе? Мисля, че от Габче толкова. И още говорим с Габито, ама той го няма. Ади бе! Бе го точно, може да качи на бас. Така. Искам, зрители, и то много драги, да ви питам, ами, дали обичате клиповете на Little Lion или Знака? Ако да, нямам против за никой. Искам да питам на го повече харесвате клиповете. Ако питате мене, аз харесвам повече на Little Lion. Сори Знак, че нямаш толкова лоши клипове. И ти нямаш толкова лоши клипове, ама малко Little Lion повече. Не знам що. Но това... не знам за какво трябва да го казвам този клип. Дори изобщо не знам за какво подигнах темата. Оле, коридор бяга! Коридора ще фани. Състезание по бързо бягане с стол. Най-хубавото състезание за... Ей! Какво? Здрасти, мечка. И сега така двайко прасите го фасваш с това и бягаш. Нали? Пак завъртях. Завъртях го вече. Къв съм ходил. О, новата ти къща, колко струва? Един стол струва. Трябва да донеси стола, за да се я вземеш. О, този стол е по-различен, забеляза ли? О, ах да живеем тук. Сега са и светлините, че и тъмно. Лека нощ. Ама не сега, защото не сме към края на клипа, да сме в началото. Така че помниш ли какво трябваше да правиш? Не. Столовете нападат. Виж как се мъчи да влезем вън. Чули нещо? Тук ще чули нещо? Да. Човек мисля, че са подобрили амнезия, сега ще има прасета в началото. Чувах гротини, човек. Абе, че прасета коз. Наистина, този път си прасе. Да. И ръцете ми мършат на парцал, защото разлях кола и ще разберете защо. Явно съм... ще съсети защо ми мършат на парцал и това връзка има това, че съм разлял кола. Баракадиране с това, План с зомбис. Но само е странно, че... Ти знаеш как не са да игра план с зомбис? Ами, стигли се на телефона. Не мога. Нямам памет. Стигли си някоя игра. Нямам памет. Как ти нямаш памет? Сбъгна ми тя, че не стига игра с... над 40 мегабайта игри, майката. Не мога да тегля. Майна. Какво? Това става да гледа зомби. Абе, човек, мурата! Махни. Бирни шишенца. И сега прасето идва тук и почва да работи. Обръща стола. Да, връща да, сещаш са, кой беше? Четвъртия епизод последния ден си спахало. Любимото ми вкъщи. Ако видите новата рисунка на Данто. Не бе, той е стопата е принтирана. Който на сепа? Да. Детка, че очечето, но се отцветява. Нали? Защо не се отчува, не е фотографията. Нямаш ли цветен принтер? Но да варя ли напред? Не. Да, също. Как е да ставам с стола? Това очудва много.
Защо трябва да снимам на музея? И защо не? Искам да имам гледая чек. Защо не съм известен? Памичка. О, те е по-добре. Сега включай фон. Сега попросите излиза и казва. И казва. И тъй да. Пак. Къщички, идвам! Едното прасенце. Моя приказка за не забравя. Да, едното прасенце дед гони дамите. Не играе, тук не може да ти напиде. Ко, страх ли те? Да. Ами не сака снимай, бе, нахален. Той е тук. Да, наистина мога. Оле, така е много страшно, че долката преследва много плаш. Нали? Зрители, мисля, не мисля се. Мисля, ти да този клип, защото ужасно ме стресира. Или, моля, абонирайте се, дайте положителен вод за клипа и, знаете, Чао! да си живеете в Чао!